Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер в последното ни предизборно студио преди вота на 5 октомври са двамата от кандидат депутатската листа на коалиция България без цензура, Видин. Нейната водачка Десислава Тодорова и втория в листата, нали не бъркам, господин Стругарев, Борис Стругарев, на който казвам, добре дошли в студиото на телевизия Видин. С техните биографии ще бъда повече от лаконичен. Десислава Тодорова е областен председател на България без цензура, знаково лице в успешните за коалицията евроизбори и водач на Видинската кандидат депутатска листа. Борис Стругарев, представител на Видинския бизнес, основател на Гражданско движение Възраждане за Видин и член на Националния съвет на регионите в България без цензура. Добре дошли още веднъж и нека да кажем, Бог да прости трагично загиналите 15 души в Горни Лом. Бог да прости. В днешния ден на национален траур. Няма да ви питам и да водим разговора персонално въпросите, които имам да ви задавам, тъй като те са питанията сами и към двамата. И нека всеки от вас да изкаже своето мнение и позиция, което намери за добре, пък и имате и възможността да излезем извън рамките на тези въпроси. Но да започнем според мен с едно от най-важните неща. Каква е оценката ви за предизборната кампания, която водихте? И дава ли ви тя основание за надежда, че ще постигнете добър резултат и на 5 октомври? През изминалия месец, както споменах и в предишно свое участие във вашето студио, ние проведохме изключително позитивна кампания от врата на врата. Срещахме се с изключително много хора. Аз лично предлагах на избирателите нашата програма, като мисля, че съм единствения от водачите, които си раздаваше само брошурите и предлагаше платформата. Проведохме и много предизборни срещи и в малките населени места и впечатление ми прави първо две неща. Първото от които е, че хората се нуждаят от внимание. Искат някой да ги изслуша, да чуе тяхното мнение, тяхните проблеми и мнението за решаването им на тези проблеми. Те имат нужда да им се обърне специално внимание. Другото нещо, което ми направи също така впечатление, беше, че те не вярват вече на политиците. Има една стена, която са поставили между нас и между тях. Това се дължи на управляващите ни досега, поради факта, че те са обещавали много неща и не са изпълнили голяма част от обещанията си. А вие не успяхте ли, извинете, не ви прекъсвам, но не успяхте ли да ги убедите по време на кампанията, че именно това е разликата от България без цензура с другите политически сили, тъй като вие сте нов политически субект, и сте по-различни, не че сте участвали в управленията до сега. Хората имат нужда от надежда. Надявам се да са ни повярвали, надявам се да са видяли надеждата в нас, защото надеждата е добро, а доброто никога не умира. Може би... Ами аз мога да кажа също, че проведахме една позитивна кампания. Така решихме още в началото на кампанията, че ще водим кампанията толерантно спрямо опонентите и ще се опитаме да стигнем до сърцето на всеки един избирател, с който се срещаме. Трябва да ви кажа, че аз в момента имам предвид кампанията, която проведохме тук, ние на местно ниво. Това за националната кампания. Тя започна много отдавна и накрая изпусна. Сега те казват кампанията, общо взето кампанията се води вяло.
Еми, може и да е вяло, защото липса този ентусиазъм, което ми направи на мен впечатление, че хората нямат този ентусиазъм предизборен. Какво да ви кажа? Тежко беше по селата да гледаме хората в очите им. Няма да е силно, ако ви кажа откровено, че имаше и сълзи накрая. Едно настроение на уфаното като отчаяние на хора, вече загубили вярата почти. И такива хора трудно се убеждават какво може да им се случи и какво може да направим. И ние, особено хора, които имаме, почти нямаме, може да кажа спокойно, че ние нямаме политически опит. Трудни сме в политическото говорене, тъй като нямаме го този стаж. Това може би пък ви е предимство. И да ви кажа, да, че това излезе предимство, че ние говорихме с езика на техния, на обикновения човек, на хората, които излизаме от техните среди и може би, аз така мога да дам оценка, че бяхме разбираеми. Те ни разбраха и дано съм прав, но аз мисля, че те ни разбраха и ни повярваха. Повярваха ни, но си оставиха една резерва да изчакат да ни проверят и да ни видят. Дали това ще стане? Повярваха в това, че ние най-вече наблегнахме на това, че не сме участвали в политиката до сега, не сме ги подвели, не сме ги излъгали, а и не говорихме за някакви, кой знае колко големи такива бъдещи постижения, какво ще направим за тях и така нататък. Казахме и обещахме да работиме за добруването, за промяна на статуквото и да стане по-добър техният живот. Та, с една дума, аз отчитам нашата кампания, която проведохме и най-вече инициативата беше нейна, тя не се спре тези дни най-много, тя тичеше навсекъде, че да ви кажа, няма да кажа голяма дума, но аз давам оценка, че може би, надявам се да бъдем по-добре с резултатите, по-големи резултати да постигнем от предходните за Европарламент избори. Пожелавам ви го най-искрено. Още повече, че първият ми разговор, тогава присъстваше и другата в листата, госпожа Браткова. Точките ви в програмата, намеренията ви в програмата бяха толкова ясни и разбираеми, че надявам се и съм убеден, че много хора са ви разбрали какво сте разговаряли с тях. По време на кампанията ви единствено вашата политическа сила в нашия избирателен район инициира мащабна кампания за допитване до хората. Какви са резултатите имате ли вече резултати от тази анкета? И ако имате такива резултати, има ли ще ли предложения, които могат да обогатят вашата визия за развитието на Видин регион? Нещо ново имам предвид, дали са ви подсказали вашите избиратели или участниците в анкетата? Ние много държахме да чуем мнението на хората, а след това ще държим тяхното мнение да бъде включено в всеки план, който ще се изпълнява тук на местно ниво. Анкетата бе проведена както лице в лице, така и в интернет пространството. Бяха анкетирани 984 души. Основният извод, който можем да направим, е, че хората от област Видин не искат да бъдат управлявани, както са управлявани досега, по-старому. Всички очакват специално внимание от централната власт, но искат тук, на местно ниво, те сами да разрешават, да определят своите цели и да разрешават своите проблеми. Нещо искат механизъм, по който да се реша, т.е. да им се предложи механизъм, по който да бъдат постигани целите, заложени от тях и разрешени проблемите, определени и формулирани от тях, а не от София, например. Искат специално отношение на централната власт и ние това, което им предлагаме, е точно това. Работещ механизъм и финансиране, за да решим нашите проблеми
тук на место. Тоест, вие гарантираме предлагате... Вие... Само да, една да, секунда да, да, само да довърша изречението си. Гарантираме 20 милиона лева годишно до 2020 година, 140 милиона за 7 годишния период, както и повишаване на заплатите в сферата на образованието и в сферата на здравеопазването. Имам интересни примери, които смятам, че ще представляват интерес на вашите зрители, ако... Разбира се. Не, аз не исках да ви прекъснам, само да вметна. Тоест, вие им гарантирате, след като хората, анкетираните, искат тук да се решават техните проблеми от държавната власт, а не държавната власт да определя какви са проблемите на хората в нашия град и нашия край. Тоест, вие им гарантирате диалог между местните общности и държавната власт, правителството, специална да речем. Специална програма за Северозапада, държавна програма, специално отношение, подплатено с финансиране. Хората тук на място да формулират, пак повтарям, своите цели и сами да формулират и решават своите проблеми. Разбрах ги. И ние предлагаме механизмът, по който да се случи това. Не предлагаме грандиозни неща. Предлагаме нещо съвсем реалистично, работещо на практика. Когато поставим, най-важното нещо е, когато поставим дадена цел или проблем на входа, да имаме конкретен, ясен и точен резултат на изхода. Разбрах. Вие, господин Строгер, да добавите ако имате. Ние искахме... кое е новото? Едно от новите неща, които предлагаме и това, което ние мислиме да тръгнеме да работиме с хората, е по-голема комуникация с хората. И точно тази анкета е старта на подобна комуникация, защото ако не се доближим до хората, ние няма да разбереме проблемите и ще ги решаваме по някакъв свой начин, който тех няма да ги удовлетворява. А затова в тази анкета тя не е голема, има 14 точки, на които конкретно хората са отговорили, тъй като вие се интересувахте ли, къде, как парите ще се харчат и така нататък. Мисля, че тук на първа и втора точка отговаря точно това и аз това ще съм отворил, за да бъда точен. При запитване е нужна ли е специална държавна програма за област Видин, 855 човек или това с 87% са казали да. Значи хората това искат. Другото, което като втора точка, кой според вас трябва да определи приоритети в развитие на област Видин? И ние сме показали Брюксел, София, Видин или друго място. Забележете, че 64% са за Видин. Останалите 16% София да определя, 16% Брюксел и така нататък. Явно хората стигнали да приемат нашата програма, че трябва да се работи за Видин и да средства си ги предаваме ние, защото ние ще знаем какво е необходимо да се направи. Ако ще го знаем след като постоянно контактуваме с тях и чуваме това, което е необходимо да се направи. Просто и ясно. Тук имаме и за бизнес, техните идеи, какво предлагате, какви мерки трябва да се вземат за насърчаване на малкия бизнес. Ето, те казват изграждане бизнес инфраструктура, значи пакет от данъчни облекчения. Бе, то пакет от данъчни облекчения не се ли приеме? Няма ли го? Просто хората не могат да предприемат нищо, не могат да тръгнат на никъде. И сме в един постоянен застой. За да не чета цялата анкета, да, тъй като нямаме и време, това са така едни от... Исках само да ви запознаем, да видите... От полза ще ви е тази... Много, абсолютно. От полза. Имаме и някои негативи тук, препоръки и така нататък, които са в края, с които трябва да се образим. И които не могат, не могат да отсъстат от един директен диалог. Разбира се. Нещо да искате да добавим? Да, искам да коментирам една от препоръките. Имаше и отворен въпрос. Препоръки можеха да предлагат. Благодаря на всички, отговорили на анкетата и обърнали внимание на това, което предлагаме ние и на въпросите, които сме им задали. Една от основните препоръки беше да не изменяме така написаните отговори. И аз ще се спря на няколко коментара. Не ви харесвам. Нормално е, не може всички да ни харесват. Да се сменят управляващите и да не крадат.
Това са едни, ето, препоръки. Казвам го, препоръки, казвам го и го чета едно към едно. Но искам да обърна внимание на други препоръки. От какво са посочили най-много хората, че има приоритет, имат нужда? Бих искала да дам няколко примера и да дам обяснение как това би могло да се случи по нашата програма, по нашия механизъм. Чета дословно, цитирам, в град Видин имаше минерална баня, но я разрушиха. Минералната вода е много лечебна и така нататък. По нашата програма, за да има минерални басейни, и минерални извори, какво предлагаме да се направи? Ако областният съвет към областния управител, в който участват гражданите активно, като представители на всички заинтересовани страни, но и гражданите задължително са включени към този съвет, решат, че минералните води са ни приоритет. От средствата по тази програма, 2020, по нашия план, могат да се финансират първо предварителните проучвания, изкарването, сондажите, изкарването на вода, доколкото съм запозната, това струва около 3 милиона лева. Там някъде, да. Да се направи подробен устройствен план и след това да се търсят инвеститори. Обаче, когато отидем да търсим тези инвеститори, ние ще сме готови с по-голямата част от проучванията, по-голямата част от работата и ще имаме какво да им предложим черно на бяло, за да видят, че и ние сме се постарали да направим половината и след това и те могат да ни имат доверие и да инвестират тук на място. Други предложения, които много често се срещат, е за изграждане на спортни съоръжения. Знаете, че аз съм директор на спортни имоти, знаете, че съм запозната до болка буквално с проблемите на спортните съоръжения, липсата на много такива като ледена парзалка, тенис, кортове. По нашата програма, ако областният съвет по младежта и спорта, за който ви обясних как функционира, реши, че това е приоритет, със средствата от нашата програма могат да се изградят спортни съоръжения според нуждите на населението. След като сме направили проучване, предварителни планове и след това по програмата от средствата може да се изградат такива спортни съоръжения според нуждите на жителите на Видин. Друг пример, който е даден тук, виждам консервена фабрика да има във Видин. По същия начин, по нашата програма, където предвиждаме 5 милиона годишно за програма бизнес, може да се изгради такава фабрика, след като се направи. Или, например, както бяхме решили, аз миналия път, мисля, че дадох, ако се реши този пример, ако се реши, че Видин да бъде зеленчуковата градина на България, изгражда се такава, първо се засаждат, изграждат се оранжери, изграждат се градини с овошки, според това каквото има нужда, изгражда се и такава фабрика. И така се затваря целият цикъл. Може да се изгради, например, по програмата и да се обучат млади фермери, хора, които искат да произвеждат качествена стока, която след това може да се изнася. По нашата програма нещата могат да се случат по този начин. Имат нужда хората във видени от култура. Дадения пример, цитирам, културни мероприятия, театрални и винарски фестивали. Ако областният съвет по култура към областния управител реши, че Видин трябва да стане център и да поканим и Сърбия, и Румъния на винарския фестивал, от средствата по тази програма се отделят и всяка година има такъв фестивал във Видин. Общо взето това е идеята и това е механизма, по който всяко едно нещо, от което ние имаме нужда и го определим, че го искаме да се случи, то може да се случи. Не е нито сложно, нито невъзможно. Стига да има кой да ни отвоюва, извоюва тази програма и това специално отношение, за което всички знаем, че е много важно за нас, за да може да се отлепим от дъното, в което се намираме в момента. И от тук диалог с определените, определене на приоритетите и от кое трябва да се финансира по тази програма, която е рамкирана,
както вече няколко пъти споменахме. Задължително условие да се чува мнението на хората и техните виждания. Задължително е това. Тук има, аз искам да допълна, да, от препоръките и изискванията, ще ги зачита конкретно, така само накратко, излъчените от нас депутати да милеят за бедния ни край. Просто, ясно, точно. Обещанията да бъдат изпълнявани на максимална степен. Изпълнявайте обещанията на 100%. И другото, ново правителство и хората са важни и не само по избори. Това с големи, голем шрифт записано. Толкова ли са сложни тези неща? Да, да, но пък и много задължаващи. Задължаващи. Задължаващи са. Но са правото да го искат. И вие сте готови да поемете тия отговорности. Чувство, любов и внимание трябва на хората. Политиката не бива да бяга от чувства, защото пресметливия и хладния ум и разум не е всичко. Трябва и сърце. Не е достатъчен. Трябва и сърце. Ами, тъй като отиваме към края на предаването, ако нямате какво да допълните към това, което казахте до сега, да ви попитам какви са посланията ви към видинските избиратели. Като едно от последните ви обръщения, само 2 часа преди деня за размисъл и малко повече от денонощие до изборния ден. Но и те посланията... А, и да не забравя нещо, пък вие да не забравите този път, да кажете кой номер е България без цензура в интегралната избирателна бюлетина. Аз вярвам, че хората вече знаят, ние вярно на предишното предаване изтървахме да го кажем. И ако гледат... От скромност ли, от какво не го казахме? Ако гледат водача на листата, ще прочитат кой номер пише на фланелка. Не знам, вижда ли се. Има едно много, много важно централно послание, което е записано на нашата дипляна, и това е държавата с грижа за народа. Нека да звучи популистично, ще кажете, бе, това е популизъм. Добре, ние държиме на това послание. Това, което аз искам да кажа на гражданите от областта и тези, които ще гласуват, искам да ги призова всички да излязат да гласуват. Но всички искам да ги призова с по съвест и да се възползват от правото, което сега има тази възможност да ползват преференциалния вот. По този начин те ще си изберат хората, които мислят и вярват, се надяват, че действително ще работят за тях и ще изпълнят всички те изисквания, които ние ги представихме тук от анкетата. И пак, нека на 5-ти да излезнат всички да гласуват, по-голема активност с номер 13. Ами, знаете ли, аз и мечтая за политици и управляващи, които се срещат и си разговарят с хората, а не с незнайни кукловоди и олигарси. Мечтая си за достойното място на Видин в България и в Европа. Мечтая си да се срещам събота и неделя с хората по улиците на областта, да се ръкувам с тях и да им казвам как защитавам тяхните интереси в управлението на България. Мечтая си моите родители да се гордеят с мен и като всички родители да бъдат спокойни за своето бъдеще. Мечтая си децата ми да си играят във видинските паркове със свои връстници, по празници и по състезания. Обръщам се към зрителите, които са избиратели. Изправям се днес пред вас, за да остана с вас, за да направим утрешния ден по-добър, по-достоен и по-справедлив за нас, за Видин и за България. В неделя с номер 13. Благодаря ви. Ами и аз ви благодаря за участието и особено за в този разговор и особено за емоционалния му финал. И най-искрено ви пожелавам успех на предстоящите избори.
А с вас, уважаеми зрители, се разделяме само за минутка, след което в студиото влиза кметът на Видин, господин Георги Гергов, с когото ще разговаряме не толкова за местната власт и за управлението на общината, а за предизборната кампания, за участващите в нашия регион на тези избори политически сили, както и пред какви дилеми са изправени, сме изправени всички ние в съдбоносния изборен 5 октомври. До скоро! Купуването и продаването на гласове е престъпление.